Продължаваме със следващата тема в днешното предаване. Докато софиянци се опитват да се откачат от топофикация, във Варна местното отоплително дружество разширява обхвата си. Все повече варненци предпочитат услугите на централното отопление, като тръбите с топла вода тръгват от крайните квартали към центъра на града. Повече за инвестиционните намерения на дружеството и свързаните с това ремонти и евентуални неудобства за клиентите на местната топофикация ще разговаряме следващите минути от предаването с изпълнителният директор, господин Благовест Начев, който е вече в нашето студио. Добро утро, господин Начев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Подали сте искане за увеличаване на лицензионния режим на дружеството извън кварталите Възраждане, Младост, Трошево и Кайсиева градина. Този ред на мисли, кои са новите райони, които ще... Да, вижте, на практика виждаме сериозен интерес от нови инвеститори извън сегашната лицензионна територия. И за да можем така да доставим топоснабдяване на тях, ние трябва да разширим лицензионната територия. Отделно предстои и подновяване на срока на лицензията, тъй като сегашният срок изтича 2020 година, така че ние комбинираме едновременно с увеличаване на срока на лицензията, да увеличим и територията, да, за да можем така да покрием интереса, който има към нас. Новите райони, които ще покрием с новата лицензионна територия, са целият квартал Възраждане в посока запад, посока юг, западна промишлена зона. В източна посока ще стигнем до улиците Струга и Прилеп. Всъщност добавяме Възраждане 2, 3 и 4. Местността Победа, района около автогарата и техникумите. Разбира се, ние ще присъединяваме само там, където има интерес и където е технически възможно да прокараме тръбопроводи. Тоест, това са местата всъщност, където има интерес. Да, там предстои ново строителство. Ние сме разговаряли с община Варна. Има инвестиционни намерения в тези райони за строение на цели жилищни комплекси, така че ние ще можем да ги топоснабдим при тяхно желание. Как върви процеса на подмяна на вертикалните щрангове в топофицираните апартаменти? Да кажем тук на колко места всъщност се извършва това и повече подробности. Да. Подмяната, всъщност става въпрос за два наши проекта. Когато говорим за подмяна на вертикални щрангове, става въпрос за два наши проекта, като всеки един от тях е концентриран върху двете услуги, които предлагаме, отопление от една страна и битово-гореща вода. По отношение на снабдяването с битово-гореща вода, подмяната представлява една цялостна подмяна на вътрешната инсталация за битово-гореща вода, както и на студената, така и на топлата вода, от централния водомер, който се намира в сутерена, до всеки апартамент, до индивидуалните водомери, включително и индивидуалните водомери за топла и студена вода. Тази подмяна осигурява няколко неща. На първо място е един нов живот на тези инсталации, тъй като те са в момента стари, амортизирани, свързани с доста течове. Второ, повишава ефективността на тази инсталация, тъй като старите инсталации, свързани с прекалено много загуби от топлина от излъчване, стари материали, така енергийно неефективни. Новите инсталации намаляват загубите по тези по тях и всъщност водят до намаляване цената на услугата към крайния клиент. Отделно, друга тема, която така, друг проблем, който се решава, е чрез монтажа на уредите за дистанционно отчитане водомерите. Те създават един по-голям комфорт, тъй като не влиза отчетник, който трябва да отчете количествата вода. Създават една по-голяма точност при отчитане, тъй като в момента при грешно отчитане, неотчитане или дори недобросъвестно отчитане се получават разлики между общия уред, който принадлежи било на нашето дружество, било на ВИК. Между тези общи уреди и индивидуалните уреди се получава една разлика, която в крайна сметка се разпределя отново на клиентите. Да. В момента има проблеми специално по системи на ВИК, където до 100 кубика и над 100 кубика разлика се разпределят на крайните клиенти. Разбира се, това е доста неприятно за клиентите, те се чувстват ощетени и проблема е в отчета. Този визуален отчет с допускане на отчетник, с отчитане по телефон, с недоотчитане води до тази разлика. Нашия проект всъщност позволява дистанционно, едновременно отчитане на всички уреди в един момент, така че разликата на практика се свежда до абсолютно минималната грешка
на отчет. Всъщност това е съвместен ваш проект с ВИК. Да, това е по отношение на подмените на инсталациите наш проект, да, а съвместната подмена на водомери за топла и студена вода е съвместен проект с ВИК. А налагат ли се заради това и нови спирания на вода и парно? Не, няма. Значи, вижте, когато се монтират двата водомера, тъй като една етажна собственост може да избере само да монтира водомерите, без да подменя инсталацията. Когато се монтират двата водомера, за да се реши проблема с разликите, става въпрос за няколко часа и ако няма така повредени спирателни кранове пред всеки апартамент, които да искат ремонт и дрениране на инсталацията, това не се иска никакво спиране нито на услугата по ВИК, нито услугата по топлоснабдяване. Тоест, разбирам, че това дистанционно отчитане ще спомогне за намаляване на тези разлики, които натоварват сметките на хората. Точно така. Това е едно решение на конкретен проблем, да, който хората имат. Въпреки, че ето специално и при ВИК, да кажем, че хората така гледат с леко недоверие към това дистанционно отчитане, някакви съмнения за евентуални манипулации. Не, вижте, също. Ние го практикуваме вече с години дистанционното отчитане. Може да говорят с нашите клиенти, където ние отчитаме топлата вода. Така. Това е една модерна система, която не може да бъде манипулирана. Тя е автоматизирана, доставя се от световно така признат доставчик на такива системи. Напротив, много по-точно, много по-удобно и крайния резултат клиентите ще го видят по сметките си. Може би е хубаво да кажем все пак колко струва за клиентите, защото те трябва да са наясно за това. Значи, ако клиентите изберат да подменят двата водомера с такива дистанционно отчитане, това включва цялостна подмяна, пломбиране от страна на ВИК, от страна на нашите техници. Цената за това е 19 лева на месец с ДДС в продължение на една година. Се изплащат на разсрочено плащане, за да можем да облекчим самата финансовата тежест към клиента. Когато към това се добави и подмяна, цялостна подмяна на инсталациите за топла и студена вода, се добавят още 10 лева към тази сметка на месечна база, 29 лева с ДДС, пак на разсрочено плащане в едногодишен период. Тоест, тук говорим за тази подмяна там на вертикалните щрангове. Да, подмяна на вертикалните щрангове. Ще бъде 10 лева за една година, всеки месец. Да, плюс 19 за водомерите, ако те решат да ги подменят. Тези случаи какво ще се изисква от страна на собствениците? Говорим за подмяната на вертикалните щрангове. Подмяната изисква, тъй като това е реконструкция на вътрешна инсталация, която е собственост на етажните собственици, е нужно съгласие на 2/3 от етажните собственици с протокол от общо събрание. Да. И след това ние продължаваме и реализираме този проект. Колко сградни инсталации в града са подменени? По този проект в момента са подменени 270 инсталации в 305 сгради, защото 305 инсталации в 270 абонатни станциите, тъй като някои абонатни станции захранват повече сгради. Като казвам сгради, имам предвид входове, нали, които са разделени с фуги между, нали, ние така наричаме. Сграда за нас е вход. Може би добре също така да обясним по-подробно какви са предимствата на хоризонталната инсталация, така в сравнение да с вертикалната. Да, това, което ние засегнахме темата за подмяната на системите за топла вода. Сега преминаваме към другия проект, който имаме. Това е модернизацията и подмяната на системите за отопление. Старите системи са с вертикални щрангове, които преминават през всички апартаменти. Тези вертикални щрангове отделят така наречената топлина на общи части или сградна инсталация, която е всъщност проблема на гражданите, тъй като много от тях, които са спрели отоплителни тела, не искат да я плащат, тъй като смятат, че не използват. Системата, която предлагаме, е така наречената хоризонтална инсталация за отопление, при която всички тези вертикални щрангове изчезват и има само един вертикален щранг, който е в стълбичната клетка и от него се така монтират отклонения към всеки един апартамент с апартаментно табло, в което има спирателни кранове и топомер, който абсолютно точно отчита точно количество топлина, което влиза във всеки един апартамент. По този начин, първо, се избягва тази несигурност на клиентите, ще плащат нещо, което те не са консумирали, защото те ще плащат точно това, което е отчетено по топомера. Отделно, загубите на инсталациите от тези вертикали, които са много при старата система, в момента са само от един вертикален щранг, който е много добре изолиран и намалят от 5 до 10 пъти, в зависимост от размера на самата отоплителна инсталация. Що се касае до топоснабдяването с битово гореща вода, това ли е бъдещето на топоснабдяването? Вижте,
централизираното подаване на гореща вода има много предимства. Към момента смея да твърдя, че нашата услуга е на цена близка или по-ниска от тази на електрическата енергия за бойлер, като едновременно дава много предимства. На първо място комфорта, на второ място няма нужда да се ограничава до количеството вода, което е в самия бойлер. И на трето място така безопасността и електробезопасността. Знаем старите бойлери, старите инсталации, проблема с обезопасяването съществува. При нашата система на тази цена, която е сравнима и по-ниска от тази на електрическата, без тези рискове, които води раут с необезопасени бойлери и съответно срока на живот. Нашите системи са над 30 годиш, с 30 годишен срок, тези, които сега монтираме, да. Докато един бойлер трябва на 5 до 7 години да се подменя, да се почиства, което създава неудобства и допълнителни разходи. Сигурност. Така че аз лично, нали, като представител на топлофикация, пък и в лично качество, вярвам в добрите качества на системите за централизирано топоснабдяване за гореща вода. Как върви отоплителния сезон? Имате ли жалби, аварии? Ами, вижте, аварии винаги има. Имахме една по-сериозна авария през декември, точно преди коледните празници. За щастие успяхме да се справим и да пуснем услугата точно за коледните празници. Да, аварии има. Не мога да го скрия. Мрежите са стари. Постоянно се борим, за да, така, да бъдат в едно добро техническо състояние. Те изискват огромни инвестиции, за да се подменят напълно, което е невъзможно. Да, има аварии, но ние се стремим да намалим ефекта от тях. Имахме, точно в тази авария имахме период повече от 48 часа, което нормативно трябва да отстраним една авария към крайните клиенти. И за тези клиенти, при които превишихме тези 48 часа, дадохме компенсации за така недоставената топлинна енергия. Може един друг въпрос, който така вълнува хората, тъй като напоследък постоянно се покачват цените на всички видове услуги за топлото. Предстои ли много покачване на цени? Значи, вижте, от новата година цената на газа се увеличи с 3% и нещо, но това не е съществено увеличение, така че в резултат на това няма да има промяна на цената на топлинната енергия. Сега, за съжаление, трябва да кажа, че се повишават и цените на въглеродните емисии. Миналата година видяхме един скок от 2 до 3 пъти спрямо предходна година. Това става един сериозен разход. Не само за нас, за всички горивни инсталации, които изгарят конвенционални горива. И ще видим доколко комисията ще признае тези разходи и до каква степен в цената на топлинната енергия. Вероятно ще има заради това някакво повишение на цената, но всъщност тук така се сещам, че това влияе по-скоро на цената на електрическата енергия, отколкото на топлинната, така че, нали, извинявайте, че може би не бях много прав. На топлинната енергия това няма да повлияе. Само на цената на електрическата енергия при комбинирано производство. Аз ви благодаря изключително много за това гостуване, господин Начев. Надявам се така да сме били полезни на хората. Много теми, които можем така да разясняваме. Теми важни със сигурност. Така и занапред ще ви очакваме в нашето студио. Благодаря. Благодаря ви. Желая ви успех да завърви на топлинния сезон. Най-важното. Да, най-важното.